бяло, синьо-бяло. Като тръгнете и стоянте по една. По разни пътеки. Някъде. Ако решите да ходите, за да не се загубите, гледате тази маркировка. Бяло, синьо-бяло. Ако ходите някъде другаде, в някакви други такива пътеки, задължително в града, в който отивате, посещавате тази институция, която се занимава с този вид туризъм, запитате примерно какви са маркировките на пътеките и така, какви са самите пътеки, какво трябва да правите, какво не трябва да правите, искаш да ви обясня. Имаш такива националски или националските се обулгани. Не, имаш едната бяла се цела много. Да. Бинче! Бинче, колко време пътувахте до Севернозен? Ами, доста повече отколкото. Да. Значи, тези чистови гробове, които ги виждате, в повечето случаи, както забелязвате, те са едно до друго. Тоест, това е семейна могила. И вътре са намирани няколко индивида. Това не е само тук. Слушайте, това не е само тук. Нали, в тази могила, и по принцип всички, които са в некропол, са пропуск. Това са, да. Как са днешно време? Това са просто семейни гробници. Покриват се с могилата. После естествено, нали, тя се разравя, погребват се следващите. А тази маркировка каква е? Това е на горската маркировка. Да не се изтичи това дърво. Защо слагат зинчета маркировка? Ами горските не знам защо. Да, това е. Горската на плоча или... Не, с няколко. Няколко плочи. Покрита, да. Основно вие видяхте какви са погребалните дарове, които се слагат, най-вече да послужат, нали, за отвъдния живот. Така, естествено, нали, видяхте и монетите, които са. Те са хора. Да. Има и детски, видяхте там детски биберончета, звънчета. Това също е... Това е много интересно. Биберончета? От кости. От кости, да. Значи в гробниците, тези 4 гробници, които са, нали, различни по архитектурен тип, значи в тях, за да са след като са погребали аристократ, така да се каже, са правили жертвоприношение на кучета пред дромоса, т.е. пред коридора, както и тризни, т.е. възлияние за мъртвите. Той сега мисля, че ние ги правим в християнството, нали? Ние поливаме там води, вино и не знам си какво си. Значи кучетата, защо кучета? Защото кучетата се смятат за, така да се каже, не за братя, но имат така роднински връзки с вълците. А също така кучето е свещено животно за траките. Затова са правили жертвоприношение на кучета. Това на кучета, иначе в другите тракийски гробници има на коне. Също така цели коне са жертвопринасяне. Верния приятел да помогне сигурно за отвъдното. Да. Но кучетата са свещени животни. Как ти започне? Ханяня! Как се гледа? Това е нашия духовен ръководител, Салваданка Катрин. Тя ни предпазва от злите сили и големия лош космат кон. Тя ни предпазва от злите сили, да. И големия лош космат кон. Какво ще кажете за големия лош космат кон? Ето го! В момента свършим една много хубава работа за благото на туристите, за да могат по-лесно да стигнат до могилния некропол в местността Пропада. Тъй като, както се случи преди малко, се натъкнахме на няколко туристи, може да върнем, на няколко туриста, българи и немци, които, германци по-точно, които не успяха да намерят правилния път. Но сега, благодарение на нас, има някакво обозначение, с което те ще могат по-лесно да се ориентират в обстановката. А какви са следващите проекти на нашата образователна програма? Следващите проекти на нашата образователна програма не съм мисля още за това, но се надявам да предприемем много повече експедиции, за да може, нали,
вие децата, които участвате в нея, да се запознаете много повече с археологическото наследство на нашата планина, да научите повече за за древните хора, които са живели в нея. Естествено, трябва да добавя също така, че за в бъдеще трябва да посетим култовия комплекс в местността Мишкова нива, градището, което се намира също там. Ще преспим ли там да свисне с прочетата бастит? Ами бастит на градището, не. Защото татко каза, че може да ни осигури едно такова пребиваване за една вечер. Там, ако ни осигури пребиваване, може да отидем и да преспиме. Естествено, също така трябва да посетим задължително и скалното светилище в местността Каменска бръчина, тъй като това е едно място, което, да. Едно от малкото светилища, които може да са много добре запазени в Странджа планина. Естествено, за в бъдеще също така ще посетим някои културно-исторически паметници. Естествено, някои много емблематични параклиси, ако не се осигури превоз. И в същото време, може би някакви забавни игри, не може би не със сигурност, повече развлечения и така. Това е. Какво ще кажеш в крайните минути на нашите интервю? Аз съм много доволна, че успяхме да свършим тази полезна дейност, благодарение на вас. Какво биха казали твоите обици на нас? Бе! И заедно! Бе!